Аз някакъв път съм благодарил пред тази порта и тази аудитория, подобни, със и без основание. Този път с основание, след като чухме многото благодарности, и аз ги чух, и многото аргументирана терминология на колегата Румен Серафимов, едва ли ще мога да вляза в дискусия около модерно, класично, постмодерно, съвременно и така нататък. Чувствам, че всички вие сгаряте от нетърпение да видите тази дискусия вътре. Надявам се, че и аз, Съюзна художа, са допринесли малко за истинската дискусия. Поздравявам всички организатори от името на Съюза на художниците, най-вече от името на всички български художници, които действително живеещи в България и в чужбина, които действително чакат с нетърпение това събитие, тъй като то е един от най-важните форуми в нашата съвременна култура. Пожелавам му успех и сега лично от своя име благодаря на Румен Серафимов и на организаторите за това, че устояха на не знам защо странния натиск понякога на времето и съпротивът, което това събитие беше съпъствано. Благодаря.